Какво става, маняци, кинга на осморките? Добре дошли в моя влог от Мария Поч, Трако, 26-27 август 2022. Да го даваме хронологично. Един бус пътнически, един товарен, нали, колата дърпа. Буквално минаваме 60 метра с пътническия, съединителя изчезна. Не знам какво стана, не мога да излезе от предавка, не мога да вкара предавка. Айде оттам взимаме друг пътнически. Драги сънародници, започваме влога. 21 часа, 42 минути, сряда, 24 август. По принцип натоварихме всичко, тръгнахме и буса реши, че не иска да има скорости. Сега вземаме друг бус, имаме щастието да имаме възможност да вземем още един бус, който са малко Стасио ще го натоварим целия. Киро е тук. Киро е тук. Вие шамар. 24 минути. По граф. Тръгнали сме от 8. Да лепнем сега стикерите на Ваголи? Не е сега момента. Стигнахме на трасето, там вече бяхме снимали деня, който дойдохме, първите впечатления. Там по-нагоре. Да си вкал. Тази зона собственоръчно уби Драга на Кундов. Много бояне. Чипка. Това си го вземам, сувенирче. Капитално, браво. Не ги резервата. Сел си на сел и джапа. Нямаме още бокс, нямаме нищо, колата е тук. Това е важното. Това ми беше най-тегавото пътуване до сега. Почти 1000 км за 22 часа. Отвратително. Сега трябва да се запишем, да отиваме да си платиме таксата, да лепнем стикери. Днес е четвъртък, утре е петък, тренировки, квалификации и ако се класираме, отиваме в селото на Батали. Ние сме в Про-класа, имаме и нашите сънародници. Казахов кар, пилот Драго Рогливев. Making your soul quiver, your spine shiver, the one and only, dead and lone stroke. And I'm about to put the sounds of the majestic, Cafecito Bendito in the furious fire. Catch a play slide, in the skylark gliding, dipping inside my hoodie, gunner running from sirens. I'm by my chips, never been about no bitch, standing tall on my two arms, server busted the trip, You ain't no factor, looking like just an actor, any pictures hanging up on my nuts coming after. I'm playing squalor, envious of a baller, whipping the bucket just like a foreign and popping collars. Само, че ти кажем, брат, едва черното време, вижте го, Емковица. Да. Тук що Ален Головния слезе от нея, брат. Ей, украинец, много.
Къде си капа с кафето днес? Кафе и тук с шоколад, баба Морени. Да, ние казахме за Драго. Ето и него това по-близо. Най-вероятно сте видяли вече, на колата имаме два нови стикера. Единият е на Valvoline, другият е на фирма Цаки. Благодарение на такива хора са възможни събития като това, на което ние можем да вземем участие. Клипове като този, който гледате в момента. Ден петък. Вече е 9 без 10. Имам 40 минути до първия брифинг. Социално впечатленията до сега са... Това е нещо уникално. Ние с Марто Горано си говорихме. Ние просто не сме живяли до сега. Ние не знаем какво е дрифт състезание, дрифт фест направо. Много интересно нещо вчера успяхме да излезем на трасето, реално пеша, така да видим какво става. Виражите и гумата, наслагвана с времето, е нещо, което няма как да го видиш през видео, нали, защото сме изгледали супер много клипове до сега, преди да дойдем тук. Има гума по зоните, външните до стените, които са, която то не е асфалт, то настилката си е гума, направо се едно на драг трасе. Също така виражите, до сега не съм карал на такова трасе, съответно очаквам да няма такова изпадане и да може да се дава още повече газ. Вчера успяхме да минем техническия преглед, което е супер, нямахме нито една забележка. Много се радвам, че успяхме да го правим още вчера, защото сега не се редим на опашки. Директно си подготвяме колата за тренировъчните сесии, които ще са днес, както и квалификациите са днес. След техническия направо не знаем къде се намираме. Само дрифтачки отляво отдясно. Прекрасна природа. Тук намираме се в гора. Това, доколкото разбрах, преди е било езеро. Има супер много хора, музики, дискотеки, пияни поляци. Ние сме на палатки, спиме тук, да. Въпреки музиката, заспахме много бързо. В 9:30 всичките бяха туш, макар че бащата май ходи на дискотека с нощи. Не, ние ходихме да фолираме колата. Добре. Сега ще ви и покажем това, за което говоря, този фест, нали, просто това нещо, което до сега никъде не сме го виждали, защото просто не сме излизали от България и не сме идвали на някакво истинско дрифт състезание. За какво говорим? Маняка тук е с камион от Париж да кара. Валиното му седи горе на капака. Може да не видите нашият бокс тук. Е тази хубава шатра на Кенгуру Тим. Това мисля, че е бившата кола на Павел Корполински. Единичка BMW. Тези две S15 може би са ми любимите. Чух някакви слухове, че били бившите на Джеймс и на Пьотър от FD. Нали, не знам, не е потвърдено, но изглеждат брутално просто. Само вижте колко са ниски. Да почнем от там изобщо. Тия коли буквално в момента са изсипани тук, карат се по този начин. Там е Алекс Головня, сигурно го знаете от Drift Masters, украински шампион, караше и в RDS. Голям маняк, дошъл е с една М2 сглобена от HGK. Също така там е Eurofighter-а, между другото, истински Eurofighter. Като цяло, това, което искаме да обясним, просто то състезанието тук е една част от цялото нещо и то даже може би е така най-незначителната. Просто хората тук са събрали, които наистина са за дрифта. Вече сме при колата, нашия бокс и това, което сме ние. Да. Кенгуру Тим, шатрата. Като цяло имаме още 20 минути до брифинга. Какво правихме до сега? Нали, обясних, че спестихме време днес с техническия преглед, който минахме вчера. Това време го използвахме, за да проверим колата, дали всичко е наред по качване, по завиване, защото все пак 1000 км път. Тази кола е била на платформа. Колата е готова вече за тренировъчните сесии.
колко часове точно са били тренировките, не знам, но примерно да кажем, че бях 4 часа тренировки. За 4 часа успях да направя само 6 ръна, от които всичките бяха зеро. Пълно зеро. Пократително зле. Значи, както ще видите, се кефехме първия ден, като дойдохме на трасето. Има гума, ще има грип, има виражи, нали, такива ходиме, кефиме се, все едно сме на Орландо, FD, там Кристалс, къде го има, и той показва денивелацията. И идва момента за каране, нареждам се, силен, гумите на 1 и 2, ще караме четвърта, 373 диференциала, почвам да ги реда, почвам там втора, трета, четвърта, ентри и няма никой. Буквално все едно няма никой. Все едно съм излязъл с 25-цата на Сливен, примерно. Няма никой. В смисъл такъв. Трасето е изключително грип, има изключително сцепление. Засилката беше малка. По-малка и от тази, която на Круасана, примерно, тренираме на Сапарела, Ваня. И съответно няма колата достатъчно време да стигне до някаква по-висока скорост, където вече да е в буст, нали, да има всичките 400 коня, които и те са малко по принцип, но това е друга тема. Първи основен проблем, не мога да изкараме трасето, ние не можем да стигнем до зоните. Колата какво прави? Тя прибира. Не може да стигне до зоните. Зоните тук са външни, нали, горе до стената, ние не можем да стигнем до там. Просто какво е решението на това нещо? Почнахме първо от диференциала. Както споменах, 373, сложихме 315. Тук трябва много да благодаря на Казаков, Георги Казаков, на Драго Роглинов. Те ми дадоха техният резервен диференциал, 315 число, и го сметнахме да е за трета предавка. Тоест тръгвам на първа и карам на трета. Нали, в сравнение с предния, който тръгнах на втора и карах на четвърта. Има там разлика в километрите. Рая също успя да помогне, има една вълшебна таблица и така. Окей, диференциал добре. Излизам, нищо не става. Пак зле. Карам трета и колата просто продължава да не иска да стига до зоните. За да ме разберете как се чувствам, нали, представете си го, 28-мичка, но без тази част тук. Мисъл, без това турбо, без нищо, просто един атмосферен мотор, който не може да изкара трасето. Буквално. Все едно съм Тасио на Круасана. Какво е следващата стъпка, която предприемем? Дигаме налягане на гумите. Отваряме колата отзад и се надяваме на най-доброто. Вече са минали едните тренировки, имаме още една сесия тренировки. Нали, това са последните и вече минат ли тия тренировки, идват квалификации. Съответно, напрежението е голямо. Като цяло тук и също да вметна, че опашките бяха пократителни. Аз за една тренировъчна сесия успях да направя 4 ръна, първата тренировъчна сесия. Втората успях да направя само 2 ръна. Просто трасето е изключително коварно и за съжаление имаше доста пилоти, които се удреха, трябваше да излиза камион, да ги вдига, нали, това забавя цялата програма. Съответно, от тия примерно 4 часа, аз съм чакал на опашка 3 часа и половина. Стигаме до последните тренировки. Дигнали налягане на гумите, отворили колата отзад, нали, сменили вече диференциала. Трябва да изкараме поне един рън. Ние нямаме все още нито един рън, а идват квалификациите. Нямаме нито един изкаран рън без 0. Тръгвам аз, силен, първа, втора, трета и съответно вече нали, тук не влизах на трета на клъч-кик, ами гледах да правя фейнт, отпреди това да започна дрифта, за да може малко
по-лесно да се случат нещата, все едно да намачкам гумите от преди това. Нали, това е някакво допълнително нещо, с което да се справим с огромното сцепление на трасето. Нали, да загубим сцепление още от преди това. Съответно, вкарвам трета, колата в обороти, гумите не се въртат, почва да мирише на съединител. Ужас. Пълен ужас. Този съединител е нов. На един тест съм направил на Сапарева с 6 гуми и общо 10 ръна, примерно, дали имаше. И това му е второто каране. За цял ден този съединител явно от предишните рънове и тук просто изключително тегавото трасе. Нали, не ме разбирайте погрешно, трасето е уникално. Нали, след това имах възможността да го изкарам цялото, наистина брутално е за каране. Просто няма, според мен, няма как това трасе да го объркаш с някое друго. То е, не знам, няма аналог наистина. Уникално трасе. Та съответно, съединителя буксува. Какво правим? Няма какво направим. Наредих се на опашката за още един рън. Изкарах първия си рън и последен, реално, преди квалификациите. Изкарах цялото трасе. Успях да го усетя за първи път наистина, що за животно е това нещо, буквално, защото наистина това трасе е уникално. И така, идва време за квалификации. Ние няма какво да направим, имаме един час до квалификациите. За това време не можем да сменим съединителя, дори и да имахме. Ние нямаме, нали, това е едно на ръка, но дори и да имахме, нямаше как да го направим това нещо. Съответно, дигнахме колата от едната страна, пъкнахме един вентилатор долу, всички ще стискаме палци на краката и чакаме да дойде време за квалификации. Съответно, идва време за квалификациите. Тук е момента да благодаря и на Дими от К13, защото той през цялото време беше с мен като механик на трасето, налягания на гуми, изобщо колата. На мен ми помагаше Марто от MG. Направи една магия на долната помпа на съединителя, с която да закрепим положението и да изкараме поне някаква квалификация. Мамка му, пътували сме толкова много време да стигнем до тук, всякакви премеждия и накрая дори да не изкараме една квалификация след цял ден борене с колата, нямаше как. Стигнахме до квалификации, планът беше първи рън, това тук вкарам една скоба. Най-отвратителното нещо, според мен, за един пилот е да не е сигурен в колата си. Това нещо е ужасно чувство, защото ти, излизайки на рън, ти трябва да дадеш всичко, каквото имаш. Нали? Съответно, ти трябва да си с някаква там хармония с колата, нали? Тия клишетата там. Първия рън бяхме планували да е по-спокоен. Е така, да видим поне тази кола да изкара цялото трасе, някакви точки да фанем. Нещо. Карах по-плахо, карах по-вътрешно, но колата мина така горе-долу покрай някои зони. От до. Нали, старт, финиш, колата добре не изправи, не се щупи, не се блъсна и прочее. Съответно, вече надъхан, нали, малко съм си отдъхнал и аз вътре и във време за втория рън. И там вече бях сигурен така в колата, доколкото е възможно. И си казвам, нали, това е пръв или кръв, както казва Томаса, и тази вода да изсипя. Това е. Засилвам се, фликвам първата зона и да направих по-добре от първия път. По-малко спирачка имаше там. То е първата зона е на старта. Има два тъчен гола, правя ги тях, стигам до втора външна зона и ето там е първият проблем. Може да го видим. Тъй като се излакомих, защото колата така я бяхме настроили, просто да е изпадаща. Ние нямахме друг шанс, който да изкараме трасето.
настроихме колата да изпада. Аз съм на цялата газ. Нямам изобщо никакво намерение да натискам съединителя. В смисъл, защото го има това спиране с съединител, примерно, което се прави, нали, корекция с съединител. Не, съединителя не го пипам. Съединителя е там да си работи, няма да го притеснявам допълнително, предвид проблемите, които имахме с него. Кара се само на газ, съответно, излизайки аз от втория тъчен гол към втора външна зона, реших, че няма да дърпам ръчна, няма да натискам съединителя, нали, за да намаля малко скоростта, тъй като идвах бавно. И се получи това нещо. Тапнах стената, имаше корекция, не изправих напълно, спомням си много добре докъде стигна волана. През цялото време бях на газ. Нали, това може да се види, няма нужда да го обяснявам. Продължих, изкарах трасето до края и бях доволен. Не напълно, знаейки, че съм направил тази грешка, знаейки, че тази грешка е направена от мен. Нали, не е колата нещо да се е счупило, нали, да ми е попречило. Аз съм го направил това, аз съм се прецакал, този рън беше 0, за съжаление. Имаше две ситуации. Едното беше това с тапването на стената и нали, корекцията, нали, може да се счита като изправене. Второто е, че след тази втора външна зона, третия тъчен гол, там отивах вече с доста скорост и бях на супер много ъгъл и колата за секунда беше буквално на целия ъгъл. Съответно, това също може да се брои за unchaseable lead, т.е. невъзможност следващата кола да може да, нали, нарушавам и линията по този начин. Аз, бъдейки на цял ъгъл в зона, която не е определена за това нещо. Нали, имаше си брифинг, обясниха го това нещо. Дали заради едното или другото или и двете, втория рън беше 0. Първия ми рън се зачиташе само резултата, от който първия рън точките бяха недостатъчни да се класирам за топ 32 решетката. И така приключи нашият състезателен уикенд тук в Унгария. И макар и да завършихме по този начин, опита, който успяхме да извлечем за тези 2 дни, беше изключително ценен. Лайк, шер, сабскрайб. With an army of Spartans, spawn with a knife in a missile fight. Get your intel by your intelligence is irrelevant, but it's definite. I spit more than speech impediments. Brooklyn's the residence, the best and it's evident. We got them niggas PE nuts like they elephants. Throw them in a truck if they hate though. We don't give a fuck as long as we collect our peso. Y'all collect pesos, y'all money ain't right here. I got them girls next to the wood like they like it. I'm right shit, trying to get a buzz, trying to pollinate. Steve's got the presidential shit, talk to inaugurate my PE conglomerates. By the PEE on anyone to be E. We can see it will model even empty. Cause right like the semi-auto. Five lanes spinning like Komodo. Not time for fake people, they be simming like Komodo. I'm being bold, but in search of Theodore, but my heart go. Hispanic like Dora with shots black. See, I was raised that way. I'm from a place where they raise that K like every day and every way and everywhere you go. Just ain't safe. The only thing that I can say to you is pray. Cause when niggas start equipping and throw you clipping, your blood dripping and catch you slipping under the victim, don't know what's hit them through his spinal. Just another man who defeated by survival. That's your biggest rival in your whole life. These bars you can't handle, you better hold tight. They saying I'm the best, I'm like you're so right. Still ain't got enough shine to last the whole night, nigga.